И здравейте на всички, аз съм Ендер и днеска ще снимаме още един урок, т.е. аз сам. И искам да се извиня от мен и от името на Лайан и мен, нали? Че не сме качвали от доста време, просто знаете, ще има проблем. Това съм се сяфнал вече и да. Вече съм се оправил проблема. Опа, паднах. Знаехте, че като говоря с някой, като снимам, не се чуваше, но ето, че сега се чува. Само да намаля звука. Така, днес искам да ви покажа как да се направите автоматична печка. За да направите са нужни хелпъри, печка, чест и трап чест. Да, хелпърите са най-отдолу, самите печки върху тях може да направят и 5-6 и може и 100, но ето ще сме ги направили малко повече. Та виждаш колко вече сме изпекли. Ето виждаш как са уж намаля и после пак са пълни и изчезва и спада тук. Та, да. Значи печките са на самите хопъри, после на тях има още едни хопъри и на самите хопъри има честове. Тук са честове, да. За тях има още едни честове, но трябва са на нивото на хопърите. И под честовете, трап честовете са тея. Точно те са не. Нали? Просто ние сме ги оставили те, за да... защото някак... Нали сега... Тук правих едни простотийки. Защото някак... Нали да се направи, виждате, някак тук те. И да, под честовете зад хопърите на първия ред поставяте още едни хопъри и те се свързват към печките и оттам вече, значи от тук си слагате рудата, а пък задните честове слагате кола или материал за печене, за да си изпечете, нали, ора. И да, това ще от мен. Надявам се да съм помогнал. Очаквайте скоро и още епизоди. И да, коментирайте, харесайте и се абонирайте за нас. И също така искам да благодаря т.е. от името на Лайан и мен. Да ви благодаря много за тя 30 сабскрайбъра. Не очаквам, се попрахме доста бързо. Но с помощта ми, нали? Тъй като аз имам малко повече сабскрайбъри, само с около 280 повече. Те и няма сега са кефят, което и да, чао от мен!